Кои български сериали ни карат да ги обичаме до припадък и кои ни изкарват извън нерви. Днес ще ви покажа най-обичаните и най-мразените БГ сериали в YouTube. Почваме първо с един негативен сериал, също така много известен, а именно Комшиите. Този сериал е направен от Лилия Начкова, пълен с простоти и глупости. Според мен този сериал е най-гледан от деца. Отделно от това сериала е сниман с телефон и обработката е минимална. Също така в сериала няма последователност на епизодите и няма история. Разбира се, сериала е доста успешен за Лилия Начкова, защото тя успя да събере над 4 милиона гледания до момента. Така че сериала отива при един от най-мразените сериали в българското комюнити. Русалки. Следващия най-мразен сериал е именно Русалки. Именно от този сериал започнаха идеите за TikTok сериалите. Ново е създаден от Лилия Начкова, използват се нискобюджетни камери, участват най-скандалните хора. И на мен лично този сериал въобще не ми харесва, основно заради глупостите и сексуалните шеги. И прекаленото много се копира сериала H2O. Той е докарал над 140 000 абоната за Лили, общо двата сезона. Затова, айде хора, нека стигнем 200 абоната. Време да поговорим за един по-скандален сериал, а именно отново от Лилия Начкова, Класът на скандалните. Сериал е отново тин драма, но не той е за щастие само един сезон. В сериала участват някои по-известни личности, като Димов, Илиян, Памеца и Ивка Бейбе. Сериала отново е сниман с телефон, обаче отново актьорската игра не е от най-добрите и е пълно с сексуални шеги. Затова сериала отново е от най-кринджавите и мразени сериали с над 2500 дислайка. Така че без колебания остава в един от най-мразените. 2. Най-обичаните YouTube сериали. Драма. Дойде време да поговорим за един от най-известните и обичали сериали, а именно Драма. Това е сериал от Алексчето 1 с милиони гледания. Като първия сезон не се харесва на хората заради актьорската игра, защото не беше много добра. Рекламите бяха прекалено много и не беше интересно на публиката. Като в първия сезон единственото хубаво беше монтажът, снимането и звукът. Обаче, втория сезон се компенсира, като от друга страна доста вдигна нивото. Рекламите бяха много по-нормални, също така вкарат доста като Криско, Кралски, Блек Гого и други. Той доведе над 149 000 абоната на канала и затова това е първия най-обичан БГ сериал. Преминаваме и към втория най-обичан БГ сериал и може би първия, а именно Кървава луна, който е направен от Дени Антилопата. Сериала, колкото и странно да звучи, е доста харесван сериал през последния сезон. И като цяло нямам никакви критики към него. Първите два сезона на мен не ми допаднаха заради това, че бяха по-кринч и монтажът не беше много от най-добрите. Но новия сезон включи доста известни лица като Адам, Анди, Студио, Мартин Пенев и Сузи Ирени. Като има топ ниво на снимане, сценарий, история и монтаж. Затова този сериал заслужава мястото на най-обичаните. Да обсъдим поредния най-обичан сериал, а именно Ловецът. Сериал е първия на Матего и на мен лично ми допадна, защото монтажа, обработката и историята са много добре измислени. В сериала са вкарани известни личности като Вонстър, Джордж и други. Според мен много са се старали в този сериал, защото все пак зад кадър не е лесно да събереш 10 инфлуенсъра в една къща. Колкото аз знам, се разказва за историята преди Русалки. Общо взето от този сериал е подходящ за детската аудитория и има доста голям успех, защото е докарало над 3500 абоната на канала на Матего. И заслужава да остане един от най-обичаните. Следващия най-обичан сериал е именно Проклятието. Този сериал е направен именно от Дени Антилопата и е втория му сериал, който е правил.
Като цяло сериала е доста харесван, както се вижда по коментарите и си личи, че в него е вкаран доста труд. Да, сериала си е доста кринч и разбира се има тинейджърска любов на драма. Също ми хареса, че е сниман с професионални камери и е подходящ за аудиторията на идейни. Дойде време и за най-обичания сериал в българския YouTube от всички. Колкото и странно да звучи, е именно Лава Беар. Сериалът, той е направен естествено от екипа на Лава Беар. Ето защо този сериал е обичан именно още от първия епизод. Забелязваме хубавия монтаж, супер хубавата актьорска игра и има горе-долу интересна история за разлика от другите. Ами хора, дойде време да завършим този клип. Ако ви е харесала документацията, ударете камбанката и лайк бутона, ако искате да ме подкрепите. Благодаря, че гледахте, абонирайте за канала.